Зооинженер Михаил Михайлов. Добър ден. Добре дошли, господин Михайлов. Добър ден. Председател на Обединения български пчеларски съюз. Да. Благодаря ви, че приехте поканата. Не сме се виждали години, както си говорихме по време на рекламите. Но защо става така, че много хора казват, че захванеш ли се веднъж с пчеларство, няма отказване? Има магия. Да. Има магия и магията... Това са пчелите. Mm-hmm. Действително няма успех всяка година, тъй като ние така ги третираме. Годините са медоносни или нямаме мед достатъчно от дадена година. Но въпреки това ние продължаваме напред с отглеждането на пчелите. Възстановяваме загубени пчелни семейства. Може да придобиеме нови, но така или иначе отказване няма. Как се казва, до край. Аз, когато съм си говорил с вас, вие сте споделяли и така притесненията си, че държавата няма особено добро отношение към пчеларството, а в същото време пчелите, от учебниците знаем, вършат безплатно една дейност, която иначе би струвала много пари. Опрашването и без нея няма да има ябълки, сливи, круши и така нататък. Да, опрашителната дейност на пчелите е най-важната за тяхното съществуване. Същевременно тя е важна и за нас, хората, защото опрашва и културни диворастящи растения, осигурява храна. Знаем, една трета от трапезата на хората се дължи именно на пчелите, на тяхната опрашителна дейност. Същевременно техните пчелни продукти са незаменими и като храна, и като лекарства, така че пчелите са изключително важни брънка в хранителната верига и ние не трябва да ги губим. И още нещо, което е много така характерно в информациите, които излизат напоследък, за това, че смъртността през изминалите сезони е била доста голяма при пчелите. На какво се дължи? Всяка година през есенно-зимния период, който е най-труден за пчелите, се наблюдава това явление. През последните години смъртността беше наистина много висока. Различни проценти се така оповестяват, но нормалните 10, дори 15 или 20% се надхвърлят, в резултат на което наистина много пчели ни опустяват. Губят се колонии пчели или кошери с пчелни семейства. И това се дължи на много причини. На много причини, като основната причина това е, няма какво да се лъжим, това е пчеларя. Не само пчеларя, но ние с вас сме коментирали, че много опасни за пчелите са и пръсканията. Имаше идея да бъдете уведомявани кога, колко часа ще бъдат пръскани съответните така медоносни райони с съответните препарати. Да, преди няколко години се въведе една електронна оповестителна система, наречена ePort. И благодарение на тази система пчеларите биваме уведомявани за пръсканията с препарати за растителна защита. За съжаление, като всяка система и тя има недостатъци и основният недостатък е в това, че биваме буквално бомбардирани с съобщения за пръскания, които реално трябва да бъдат извършени съгласно наредбата за опазване на пчелите при провеждане на растително-защитни мероприятия от отравяния. За съжаление, пак казвам, тази наредба не се спазва и арендаторите или земеделците третират в светлата част на деня. А в тази наредба е указано, че от залез слънце до 10 часа сутринта може да се извършат съответните пръскания, а през деня не може. А има ли внос на пчелни майки? За съжаление има. За съжаление има. Ние имаме домашна пчела, тъй наречената Apis mellifera македоника, което е отродие на карниката.
Напис Мелифера Карника, но пък благодарение на така, системите, средствата за комуникация и най-вече международните нали, там, доставки да. И така нататък се внасят много чуждестранни майки, които според пчеларите могат да допринесат до по-високи добиви, да бъдат да, по-кротки, има... миролюбиви за отглеждане, което, разбира се, не отговаря на реалността. А добре, те приспособяват ли се към нашите условия? Как реагират пчелните семейства, които са около тях от български произход? Да, точно така. Давам пример с една, то даже не е порода, бъкфас се казва, да. Която пчеларите преобладават така предпочитат да внесат от чужбина и тази бъкфас всъщност реално от нея се получават добри резултати само през първата година, т.е. през активния сезон, през годината, която тя е поставена там в пчелно семейство, но след това нейните дъщери, тези, които се излюфват от това пило, което е създадено от снасенето на тези майки, те се обложат с български търти. А знаем, че наследствеността на пчелите се определя 1/4 от майчините гени и 3/4 от търти вид. В резултат на което българските търти на практика разрушават полезните свойства, които имат тези вносни майки, и следващата година резултатите са отрицателни. Това отразява ли се и на качеството на меда? На меда не. Не. На меда не се отразява, а по-скоро на тяхната популация, тяхното развитие и на добивите, на количествата, които пчеларите се надяват, че ще бъдат повече, те точно обратното намаляват. А и това е тъй нареченото изражда или метизация при пчелите, което съгласно закона за пчеларството е забранено в Република България. Забранено е да се внасят чуждопородни майки и отводки, но, съжаление, не се спазват тези изисквания. И за това ще поговорим, но да споменете някои любопитни факти. Колко пчели има в един кошер? В един кошер има различен брой пчели и те са основно пчели работнички, тъй като една е майката, няколко стотин са търтиите, мъжкия полови индивиди и останалите са пчели работнички. Казвам различен период. При зазимяването могат да бъдат от порядъка на 10, 15 до 20 хиляди. Това са около 2 килограма пчели. А през активния сезон, ето сега, през май-юни, когато е максималното развитие, на пчелните семейства може да достигне до 40-50 хиляди. Говорят се и за по-големи нали, бройки, но се получава обратният ефект. Тогава, когато е с една майка, оптимално е до този брой, да кажем, около 50 хиляди. Но в последствие те намаляват поради липса на паша, поради липса на подходящ вече условия за развитие на тези семейства и естествено през есента вече са редуцирани до по-малкия брой. Бях много учуден преди време, когато гостувахте, когато казахте колко очи имат пчелите. Три. Да. Три очи. Две прости, сложни и... Пет очи, извинявам се. Две прости, две сложни и едно на темето, пето око. Как споделят цялата тази информация помежду си те? Пчелите? Да. Основният език на комуникация през пчелите е първо хранителен и второ чрез феромони, чрез миризми. Да. Но при пчелите работнички, включително и търтиите, пък и майката, то е чрез хранителен контакт, т.е. препредаване на храната. Било то нектар, мед. А докато информацията за находището на тяхната храна, паша, т.е. външен източник за пчелите, се, как се казва, предоставя чрез тъй наречения танц на пчелите,
Това са кръгови движения, които са разгадани и указват посоката, къде се намира основната пчелна паша. Храна. Да, да. Наричат ги това, което съм чел, гениите на природата, заради начина, по който се организират, как всичко да, е да... Да, това е по отношение на тяхната организация. Винаги сме, нали, ние хората се възхищавали от подредбата, реда в пчелните семейства. Впрочем, техният живот е програмиран дори по минути. Да. По часове, дни и минути. Тоест, те си знаят, как се казва, задълженията. Същевременно зависят и да. От другите индивиди, така че всичко е в много добра подредба, която ние хората не може да осигурим. Така е, защото там има работници, има търте, има кралица, примерно. Да, да, това е така, но това, че има търти, без търти пчелно семейство не може, без тези мъжки индивиди, пчелни индивиди, да. Които са не само за оплождане на пчелните майки, но имат и други функции, главно да поддържат параметрите на средата. Колко яйца внася една майка? Еми, в периода, активния сезон, снася около 200 000 майки. Mm-hmm. 200 000 яйца, извинявам се, 200 000 яйца, от които се излюпват съответния брой пчели, работнички и търти. А колко години живеят? Теоретично майката може да стигне до 7 години или по-точно литературно, но на практика е от порядъка на 1-2, максимум до 3 години, в зависимост от нейните качества. Те летят обаче с доста голяма скорост, когато сме ги наблюдавали. Майките? По принцип, пчелите. Да, да, когато излитат за оплождане, да. Да, летят. Те излитат с висока скорост, за да се изкачат на височина около 20 метра, което е над летежа на търтиите. Защото пчелите, работнички, летят в интервал до 5 метра височина, съответно търтите над тях и затова майката лети над тези 15 метра, за да достигне до тъй нареченото търтево сборище, където са търтите. Преди малко ви чух да говорите с нашия тон режисьор Климент за заболявания при пчелите. Споменахте доста интересни неща двамата. Да. Пчелите, като всички живи същества, имат болести и някои от тях са трайни, като например акара варуа деструктор, с който се бори пчеларите от цял свят. За съжаление, не са създадени така най-добри лекарства, с които може да тушираме, да се бориме с този акар. Разбира се, има и други болести, нозематоза, има гнилцови заболявания, американски, европейски гнилец, но сега основно последните години, то десетки години вече, това е акара или кърлежа, който нанася изключително големи вреди върху пчелите. Цели пчелини могат да загинат, в резултат на което борбата е изключително неравна. Няма естествен враг този акар, или поне ние не знаем. И затова работим с всякакви средства. Химически, физически и какви ли не други, които може да бъдат създадени, за да намалим, как се казва, резултатите от тяхната инвазия. А дали се прави нещо да се намалят препаратите, които са така вредни и пагубни за пчелите, които се употребяват в земеделието? Да, колкото по-малко химия внасяме в пчелното семейство, в кошера, толкова по-добре и за пчелите, пък дори и за продуктите. Но, за съжаление, пак казвам, няма дори разработена методика,
за това с какви препарати да третираме. И тъй като имаме доста голям брой налични такива, които се закупуват от ветеринарни аптеки, основното така указание е да се третират през различни години и периоди с различни препарати, за да няма резистентност на кара спрямо съответните препарати. Така и че това е... всичко обаче струва пари. Има ли субсидии за пчелни семейства? Да, разбира се. Има субсидии. Достатъчни ли са? Никога не са достатъчни. И затова правим и протести, пишеме писма до администрацията в ресорното министерство, срещаме се с техни представители. Ето сега дори... А те обръщат ли ви сериозно внимание? Само да кажа, в вторник на 21-ви пристига европейския комисар по земеделие господин Януш Вочаковски, да, и ще имаме среща в дома на Европа, на Раковска в София. Така че има внимание дори на евроадминистрацията, да, към... Внимание и посещение ще има, да, важното и да има резултати, да, от, да, тези посещения. Та на въпроса дали ни обръща внимание, пчеларството някакси като, не знам, може би по-дребни насекоми, много-много не им обръща внимание. По-скоро на едрите животни, на млякото, на месото, на тези основни хранителни продукти, което е разбираемо. Но пък пчелите, винаги съм го казал, и това е всеизвестна истина, че те са свързващото звено между всичко. И между земеделие, и между животновътство. Те са, как се казва, брънката, връзката, без която не могат. Отделните сектори не могат. И затова те са, за мен, без пристрастие го казвам, най-важни. Най-важни. И зато и трябва да им се обръща внимание повече. А ние, в крайна сметка, сме последни, дори в когато изброяват подпомагането. Ето сега, наскоро имаше за украинската помощ, дали, да, за всички видове животни. Обаче и накрая за пчели. Пчелите няма. Не, има, но малко. Да. Добре, коригирайте ме, ако греша. Наскоро прочетох една информация, когато се подготвих за това гостуване, че около 40% от меда в Европейския съюз не е истински. Да. Да. Това е, бих казал, позорно, ако не използвам друго определение. За съжаление, този фалшив мед, той така се нарича, залива Европейския съюз. И да, през месец февруари в Белград бяхме по повод създаване на Европейска пчеларска асоциация, като основната причина беше именно това. Фалшивия мед, който буквално залива Европа. Откъде идва той? Сега главно внос от други страни, където няма тези регулации, каквито има в страните от Европейския съюз. А можем ли в магазините някой път да едем мед, който не е произведен от пчели? Който не е произведен, да, от пчели? Може, може. За бъдеще ще може. Защото вече има и такава технология, да се произвеждат мед, който не е от пчели. Но основно, каквото и да слагаме в сиропа, каквито добавки да сложим, когато минат тази храна, мине през пчелите, това става мед. Да. Но има мед, който не е пчелен, какъвто е, да кажем, тъй нареченият изосуит, глюкозно-фруктозен продукт срещу, да, приложението, мед, на който ние се бориме, ние пчеларите, да, и като организация, и като пчелари се борим, но то масово намира приложение в хранително-вкусовата промишленост. При подхранването на пчелите, в меда, това е изкуствен мед, да, който, за съжаление, не отговаря на показателите за пчелен мед. И за това на етикетите, при етикетирането на бурканите, на разфасовките, трябва да пише задължително пчелен мед. А не само мед. Когато е само мед, може да пише, но да не е пчелен.
така че нещо да, време... Да, това е така, но отговорността е на този, който го предлага. Добре, как аз като обикновен така потребител, който не познава така пчеларството, мога да различа истинския мед от онзи, който има примес и който е произведен по друг начин? Как може? С тези домашни методи, които знаем, за които е говорено, показвали сме го дори на живо, няма ефект. Може да се установи едно или друго, като например водно съдържание в меда, но не и съставките. Не сме такива химици, че с един поглед да определим какво съдържа даден мед. За това се правят анализи и само сертификатите, анализните сертификати показват какво съдържа вътре. Т.е. дали съдържанието на този мед съответства на изискванията, които са за меда. Било то водно съдържание, редуциращи захари, полен, прашец, киселини, хидроксил, метил, фурфурол, това са нали, отделни елементи, диастазна активност, показател за качеството на меда, за това дали е пресен. Трябва ли, тъй като имаме още малко време, трябва ли от ливарите, примерно от пасищата, да, както напоследък, започна отстраняването на определени, примерно магарешки, будили и такива неща? Да, да. Ние сме против това да се при това охрастяване или премахване на храстите, да се премахват, да кажем, будила, той има магарешки, има камбилски будил. Тези храсти, нещо повече, за съжаление, при комасирането на земите се премахнаха, знаете, синурите, които съществуваха преди. Там има диви растения. Хръстови пояси, които точно отделяха. Така, пояси. Там пчелите намираха своята храна. Сега при уеднаквяването, т.е. изравняването, няма такива. При това окръстяване сега също, това води до намаляване на пашата. Ние също така държим много на това. Много голям процент от земеделската земя се засява с житни култури. Ние сме, как се казва, нетен износител на житни продукти. Това просто не е необходимо. А пък намалява естествените храна за пчелите. Така е, ние ще... И не само това. Да. Само още нещо да кажа. Ние имаме много проблеми, като основният проблем, който е актуален и сега, това е вноса на чуждестранен мед, особено безмитния внос от Украина и невъзможността ние да се реализираме своята продукция. В складовете ни стоят количества мед, които е непродаден. Аз искам да ви благодаря. Друг път отново ще поговорим с вас, защото човекът се захване с пчеларство, не се отказва цял живот. Да. Но това е тема за друг разговор. В най-скоро време ще ви поканя, защото дълго време не сме се виждали. Сега ви благодаря. Да. Благодаря. Да говорим по определени теми, които са наши проблеми, ще ги споделим, те може да ги групираме и по тях да говорим. Благодаря ви много. Благодаря. Зооинженер Михаил Михайлов, председател на Обединени български пчеларски съюзи. И сега е време за реклама.